изжезала си властваше и над седемте острова по повърхността на земята. Всичките му заповеди безпрекословно се изпълняваха и никой не можеше да ги наруши, с изключение на святите личности, браманите и потомците на върховната божествена личност, байшнавите. Пояснение. Саптадвипа са седемте огромни острова или континенти по земното кълбо. Азия, Европа, Африка, Северна Америка, Южна Америка, Австралия и Океания. В съвременната епоха хората са на мнение, че в ведическите и праисторическите времена Америка и редица други части на света не са били известни на хората. Но това не е вярно. Прито Махарадж управлява света стотици хиляди години преди тъй наречената праисторическа епоха и в тази строфа ясно е казано, че по това време континентите не само, че били известни на хората, но и се управлявали от един цар, Махарадж Прито. По всичко изглежда, че столицата на неговото царство се намира в Индия, защото в 11-та строфа от тази глава е казано, че той живел в междувечието на Ганг и Ямуна. Този земя се нарича Брахмаварт и днес се намира на територията на Пенджаб в северна Индия. Очевидно е, че някога царете на Индия управлявали целия свят и културата, към която принадлежали, била ведическата култура. Думата Аскхалита означава, че в тези времена никой по света не можел да наруши царските заповеди. Но в същото време със заповедите си царете не се опитвали да подчинят на своята власт светците или потомците на върховната личност Вишну. Върховният бог понякога е наричан Ачута. Бхагавад Гита Арджуна също се обръща към бог Кришна с това име. Сенайо Вайормадие Радхан Стапия Мечута. Думата Ачута значи той, този, който не може да падне. Иначе казано богът, който никога не попада под влиянието на гуните на материалната природа. Когато живото същество напусне изначалната си позиция и се озове в материалния свят, то става Чута. Т.е. забравя отношенията си с Ачута. Действително, всяко живо същество е неразделна частица от Върховния Бог, с други думи Негов Син. Когато попадне под влиянието на гуните на материалната природа, то забравя връзката си с Бога и започва да гледа на себе си и на другите живи създания, просто като на представители на различни биологични видове. Но когато отново възвърне изначалното си съзнание, то престава да вижда подобни телесни обозначения. В Бхагавад Гита 5.18 това зрение е описано с думите Пандита Самадаршина. Материалните обозначения водят до издигане на границата между хората и ги разделят на касти, раси, вероисповедания, националности и така нататък. Принадлежността към една или друга готра, род, се определя от происхода на материалното тяло. Когато обаче човек придобие Кришна съзнание, той става член на Ачута Готра, т.е. потомък на върховната божествена личност. И по този начин се издига над всички кастови, верски, расови и национални различия. Властта на Прито Махарадж не се разпростирала над брамана кула, браманите, хранители на ведическото знание, нито над вайшнавите, които стоят над ведическите канони. Затова в Падма Пурана се казва: Арче Вишнау Шиладхи Гуру Шанара Матир Вайшнаве Джати Вудия. Вишнор Ва Вайшнава Анам Кали Мала Матане Пада Тирте Му Буди. Шри Вишнор Нам Ни Мантре Сакала Кадуша Хе Шапта Самани Мудир Вишнау Сарвешвареше Тат Итара Самадхи Ясва Нараки Сяха. Този, който мисли, че муртите в храма са направени от дърво или камък, който смята духовния учител, принадлежащ към ученическата приемственост, за обикновен човек, който мисли, че вайшнавите от Ачута Готра са представители на някаква каста или вероисповедание, а Чаранамритата или водите на Ганг смята за обикновена вода, такъв човек е обитател на ада. Нараки. От всичко казано в тази строфа следва, че докато не са стигнали до равнището на вайшнавите и браманите, всички хора без изключение трябва да се подчиняват на царя. Само вайшнавите и браманите не са подвластни на никого. Брамана е този,
който познава Браман, безличностния аспект на абсолютната истина. А Вайшнава е този, който служи на върховната божествена личност. Омагяна Тимиранда Сагянанджана Шанка Чакшурамита Смашвива Шри Чайтанья Манавиштам Стартавина Бутари Своим рукой Акдава Ямданапи Сопнандика Намо Вишну Падая Вишна Прештая Бутари Шимати Бутари Мандасва Намасте Сарасват Деви Гумавай Пачари Мандиши Шишвиньяна Пашчата Дешита След като чухме, че мъдрецът Видура помолил Майтрея да продължи да разказва за Прито и чухме, че той живял между двете големи реки, свещени реки Ганг и Ямуна, бил изключително богат. И сега тук виждаме как той е управлявал Седемте острова, Сатадвипа, на повърхността на земята и също така неговите заповеди или законите, които той установил, били следвани от всички. Никой не може да ги наруши. Това е разликата, когато има силно управление, което е базирано на закон, който всички трябва да спазват. Силата на царя се изразява правителството в това да приложат закона и разбира се да живеят според закона също така. Да дават с пример, а не да налагат закона за едни, но за други той да не важи. Или да важи по определен начин. Силата на управлението е била в това да осигури този ред и спазване на закон. И особено кшатриите за това са били обучавани. Това е част от тяхното образование. Как да използват насилие, когато е необходимо, за да се справят с престъпници, с враждебни страни, които ги нападат и така нататък. И затова, когато е имало слави царе, слава управление в държавата, това, което се случва, че винаги неминуемо престъпници и всякакви други разбойници са започвали да добиват сила и да стават все по-влиятелни. И затова чухме всъщност още преди да започне историята с Прито Махарадж. Всъщност той се е появил в резултат на това, което се е случило с неговия баща. Всъщност неговия баща е Вена и той, когато започнал да управлява, царството е било в доста голям хаос и понеже няма силно управление, престъпниците и разбойниците били станали много могъщи и притесняли изключително много хората. И цар Вена бил много силен. И веднага покорил тези проблематични елементи в обществото, но за съжаление също така бил изключително жесток и не следвал браминската култура. Това е проблема, че не е достатъчно единствено да имаш силна власт, силно управление. Защото ако се опияниш от тази власт и се повярваш, че ти си най-великия, да, това може да поддържа някакъв ред, обаче всъщност, ако не служиш на поданиците и не служиш на особено духовната част от обществото, в случая браманите, вайшнавите, тогава това ще създаде още повече проблеми. И така и стана.
Равена всъщност бе толкова жесток, даже се описва, докато той още не бил възмъжал и станал, не бил взел управлението, докато растял, се случило да убие някой от приятелите си. Толкова жесток бил, да. И когато станал цар, разбира се, това продължило да го прави. Браманите, които са длъжни да дават знания на всички останали в обществото, се опитали да му дадат добър съвет. Затова всъщност се казва, че те са извън управлението на царя, защото ако му бяха подчинени, ако му бяха зависими от царя, това означава, че те са подкупни духовници. Тогава не са, те нямат независимост и всъщност каквото царя реши, те ще се съобразяват с това нещо, защото нямат независимост. И затова виждаме, дори в европейската история на управлението винаги имало някакво съревнование между църковната власт и светската власт. Императорът се стремял, разбира се, по тогава, нали, неговата позиция, за да бъде устойчива и приета от хората, той трябва да бъде положен като такъв от папата, говорим за Западна Европа, или по-късно така, патриарха в източна. Но ако това не стане, нали, това вече позицията му я поставя под съмнение. И в същото време, обикновено царете са се стремяли да направят така, че папите да са зависими от тях. И така, папите са искали да имат възможно по-голяма власт. И на някои места дори всъщност е стигнало до разделяне с римокатолическата църква, така, както в Англия. Царят там в един момент решил, че не иска да бъде зависим от папата. И си създал своя църква. Със свой главен духовник, който обаче бил зависим от него. И това показва, че духовниците, които са, или интелектуалците, са зависими или в управлението, или в поддръжката, икономически по някакъв начин, когато те не са брани. Както и до днес за това нещо се гледа много внимателно. Дали хората, които се занимават с наука, изобщо преподават, произвеждат, създават знания и го разпространяват, дали имат зависимости. И често това се го казва така, че определена информация, определено знание се изнася, което доказва еди какво си, но се оказва, че всъщност това изследване е било поръчено от еди коя си корпорация или правителство с съответно да покаже такива резултати, които са благоприятни за бизнеса, управлението. Но тук става дума за брамани, които са истински брамани. Те са честни, неподкупни и независими. И в случая, когато става това с Вена, те отишли му дали добър съвет и му казали, ти не можеш да потъпкваш така ведическата култура. И трябва да се грижи за браманите, трябва да си си изпълняваш дълга, като даваш благотворителност, миш се за петните и така нататък. И това, което той обаче им казал, е било изключително оскърбително. Той им казал, гледайте си работата. Вместо да идвате да му обожавате мене, който съм Бога, на практика той казва, аз съм представител на Бога, но всъщност съм Бога. Вие ще ми казвате какво да правя. И браманите тогава няма какво друго да направят, защото от тях се очаква всъщност, в крайна сметка, тяхна отговорността да има мир и просперитет в обществото. Няма кой друг да се погрижи. Обикновено кшатрите вършат тази работа. Като има друг по-силен кшатрия, той се справя с проблема. Няма кой. Вена не е бил много могъщ. И той си мислил, аз съм толкова могъщ, никой не може да се справи срещу мене. Някакви мъдреци ли ще дойдат тук да ми казват с сухрани старци, нали? Нищо не мога да ни направят. И те казваме, добре, явно ще трябва ние да се погрижим за тебе. И казали на мантра, и с тая мантра
Да, приключило. Това е най-лесното за един могъщи брамани. Ако искат да премахнат някой, много лесно може да го направят. Но те не го правят, освен ако не е крайна ситуация, така в този случай. И когато го убили така, с тялото му, това е, може би, първият случай, в който виждаме генно инженерство. Взели тялото му и се казва, че те го избивали, както се избива масло. Взели млякото и нещо го манипулирали и от това тяло първо се родила една личност, която олицетворява всичките грехове на царя. И след това се появил Притома, и който бил Шактия Вешна, и упълномощена инкарнация или представител на Бога, който всъщност направил каквото се очаква да направи за един достоен цар. Но тук това се подчертава, че царът управлява всички, включително и браманите и вайшнавите, но те не са длъжни да се съобразят и не са зависими от него, не са длъжни да следват. Въпреки, че те следват, когато има добър изначалци в царата, следват всички закони, защото в крайна сметка те са тези, които дават знанието, какви са правилните закони, какво е правилното поведение на всички. Така че тук не става дума за някакво произволно изключение и някаква категория хора са извън закон. Не, те следват всичко, но не са зависими от управлението. Защото са в тази категория на личностите, които се занимават изключително с духовно познание и затова са упълномощени. Те са скъпи на Бога, защото те поддържат реда, който той установи. Те се грижат за всички живи същества да могат да изпълнят мисията на живота си. Те дават истинското знание. И затова тук се казва, че браманите и Ачута Готра. Интересно, не само браманите, ами и Ачута Готра. Буквално, което означава тези от семейството на Ачута, или които са роднини на Бога. А както чухме всъщност, Шива Прабхупад обясни, че всички са негови синове. Ние всички сме част от семейството на Бога. Защо едни се наричат Ачута Готра, други не са. А другите имат собствени желания. Вилно да правим. Да, изначалната ни позиция е, че всички сме синове и деца на Бога. Тоест всички сме от Неговото семейство. Но когато сме свързани съзнателно с Него и сме отдали всичките си дейности, мисли, думи, притежания, в служение на Бога, на практика ставаме Негови представители, ние сме като Негов инструмент. И затова се счита тези, които са вайшнави, свързани или скъпи на Бога, скъпи на Вишну, на Кришна, те са много близки, в този смисъл са част от тази готра и са Негови представители. Затова са в тази позиция, която е дори по-издигната от браманите. И как това се разбира, какви са качествата на браманите и на вайшнавите, едно от нещата, които ще Прабхупад обяснява тук е, че те са припомнили връзката си с Бог. Тоест, те вече са по пътя да преодолят влиянието на материалните гуни, защото, както чухме, тези, които са объркани от гуните, всъщност те са забравили връзката си, затова са забравили всъщност истинската си природа и истинската си принадлежност към семейството на Бога. Но тези, които се припомнят, те надминават, както Кришна казва в 14 глава на Бхагавад Гита, лесно преодоляват влиянието на материалните гуни, които му се отдадат с неотклонно служене Бхакти Йога, неотклонна Бхакти Йога. Когато възвърнем изначалното си съзнание. И тогава, не само, че ние разбираме нашата връзка
с Бога, но и виждаме връзката на всички живи същества. И затова гледаме на тях не като обекти за наша експлоатация, за наше наслаждение, как може да извлечем нещо за нас, а как може да изслужим на всички. Това е така наречената сама даршина визия, която е равнопоставена. Това е истинското единство, истинската равнопоставеност. В днешно време и по принцип хората се борили за равнопоставеност. Обаче, когато тя е базирана на телесните ни различия, колкото и да се опитваме да бъдем равни, няма как да бъдем, просто защото ги имаме тези различия, които се базират на, на външните ни характеристика, като къде сме се родили, какъв пол имаме, какви дадености имаме, колко сме интелигентни и така нататък, какви качества имаме. И това прави различия. Това е напълно естествено за средата. Различия не може изкуствено да го постигнем. И виждаме, на практика, ако правим опити по изкуствен начин да се наложи това, винаги някой е ощетен. И някой не приема интерпретацията на друг. Както да се нарече това, макар и с добри мотиви, винаги има някакъв проблем и някой от страните е засегната. Макар че идеята е всички да са удовлетворени, защото всички да са равнопоставени. И затова е много трудно да стане на материална платформа. Но на духовна платформа, когато има духовно виждане, само даршина, всички живи същества са на едно ниво. И тяхното положение е еднакво. И най-богатият, и най-бедният, и най-умният, и най-неинтелигентният, и най-красивият, и най-некрасивият. Всичките са една и съща духовна частица, част от Бога. И поради това виждане, брахманите и вайшнавите имат крайно уважение към всички. И настроение да служат на всички, като част от Бога. И ако това е, което те живеят, е техния идеал и те го олицетворяват, дават пример с това и учат другите на това, и ако хората ги следват, може да се представим каква атмосфера би имало в едно общество, където всички се стремят към това виждане и към този начин на действие, в който няма егоистична експлоатация. Всички гледат на другите, които на частици от Бога, които заслужават уважение и заслужават инклюзивни респекти и необходимото служение според ситуацията, в която се намират. Има със сигурност мир и щастие. Хората няма да се... Макар и да е материалният свят, макар и да той да е принципно така построен, че да има страдания поради това, че е време. Но поне докато сме временно тук, така няма да изпитаме тази агония, в която сме подложени и физически, най-вече умствено, психически, заради ситуациите, в които отново се случват, нали, на индивидуално, семейно, общностно, национално и световно ниво. Няма да има такава омраза, конфликти. Но, за съжаление, в Калиуга това е пътят на историческото развитие, че нещата деградират все повече и повече. Всъщност, хората не само, че нямат идея за тази трансцендентална визия, само даршина, но по-скоро развият обратното виждане. Колкото може повече различия. И тези различия ги пресъздават в всякакви движения, партии, борби за тези и права, които много често се стигат до някаква агресивност. Ако не е физическа, то поне на някакво друго ниво, словесна. И
И затова е, както виждаме в днешно време, понеже има такива достъпни комуникации, толкова лесно избухват такива хейтърски войни за какво ли не. И хората се упрекват и критикуват и мразят на практика. Едни други заради някакви такива различия. И няма идея всъщност, че има алтернатива. Как може да обясним на някой, нали, който гледа на други човешки същества, да не говорим за другите форми на живот, които също са били под протекцията на доброто управление, не само хората. Животните също са чувствали протектирани, спокойни, щастливи. Дори това да не, се замисля, макар че и то е толкова важно, убиването на животни в феноменални размери в днешно време. Не нужно. С самите хора, как да обясниш на някой, който гледа на друга група, просто защото е в някаква група някой, има примерно определен цвят на кожата или какво си, затова е считан за маргинален и недостоен, не човек на практика. Но има все още такива. Това не е отминало. Колкото и да се ворим за напреднали в цивилизацията, е пълно с такива групи хора, които вярват, че други са по-ниши и са на практика не са човешки същества и това не. И за съжаление това е, което се случва в Кали-юга и ще се случва, ако не се развие духовна култура и духовно образование, където хората да бъдат научени на тези принципи на ведическото общество. Шрила Прабхупада завършва коментара, че човека, който е придобие истинско съзнание за Бога, той се издига над всички кастови, верски, расови, национални различия. И гледа на другите също така и отвъд тези различия, отвъд тези граници. И това важи, разбира се, между самите общности на самите хора, които се занимават с духовна практика. Нали, не може да говорим за тази философия и за другите, а ние самите да ни живеем и помежду нас също да правим различия на базата на пол, раждане, квалификации и така нататък. Такава разлика съществува и ние трябва да живеем според определен етикет. Не става дума, че ние не правим никаква разлика кой е, но не може да има дискриминация на базата на различия в това виждане кой е. И затова се каже, всъщност, който прави такава дискриминация, особено между вайшнави, между хора, които са се отдали на Бога, това вече не е просто заблуда обикновена, а това си е адско съществуване. Ясева Нараки. Нараки означава той, който пребивава в Аде. Това е наистина адски менталитет. Или на друго място стих се казва Нараки Буди. Който човек, който гледа и съди на вайшнавите според външните признаци. Какъв пол имат, каква... Да, всичко, което е външно. Какво семейство са родени, в коя държава са родени, какво образование имат. Така че трябва да се стремим да развием трансцендентално виждане. И да имаме уважение към всички, които са се отдали на Бога и към всички останали живи същества. Хари Кришна, за целият коментари, размисли. Толкова са дълбок, че не може да излезе на повърхността. Амахиана, Пинанда, Шан, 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 Шан,
Тук виждаме, че е цар, прито е бил изключително могъщ цар. Nobody could disobey his orders. Никой не е можел да не се подчини на заповедите му. That about 100 years ago, the king of England invited a Persian king to come to the England. Преди около 100 години царът на Англия поканил персийския цар да посети Англия. And the Persian king and his assistants, his servants, they got a guided tour in the historical buildings and the history of England. И когато пристигнал персийския цар и неговите приближени, получили такъв обиколка, в която ги развели всички исторически сгради в Англия. At a certain moment they came in a room where they performed executions. There was a guillotine. И в един момент стигнали до стаята, в която на времето се извършвали екзекуции, където държали гилотината. And the Persian king became quite interested how it worked. И персийският цар много се заинтересувал. Става му интересно как работи това инструмент. And he said, can you demonstrate that? Попитал, може ли да ми демонстрирате? And he said to his servant, you put your hat on there. И казал му слугата си, сложи главата. And all this English gentleman said to the king, you know, we are not doing that anymore. И англичаните му казали, не, ние не го правим това повече. But they were very strong kings. Но има от могъщи царе. But Maharaj Prithu, as a king, he was working on the direction of the Brahmins. Maharaj Prithu обаче е работил по насоките, следвайки брахманите. Because the Kshatriyas were in pure passion. Защото кшатриите били изцяло в гуната на страстта. That passion means also a form of lust. Гуната на страстта означава и вид поход. The desire to conquer. Желание за победа. And then your intelligence is not completely clear. И тогава интелигентността не е съвсем ясна. They needed the guidance of those who are in goodness. Те са имали нужда от помощ, от насоки, от хората, които са в доброто. And the Brahmins were supposed to be in goodness. А брахманите се предполага да са в доброто. That the qualities of the Brahmins are explained in Bhagavad Gita. Качеството на брахманите са обяснени в Бхагавад Гита. Само дамас тапасо самксанте арявам иваша хьянам хьянам астакьям брахма карма сва бхавачам. So these are the qualities described in 1841 of Bhagavad Gita that a Brahman is peaceful and he controls his senses. Тези качества са обяснени в 41 текст на 18 глава на Гита. Браманите са умиротворени и контролират сетивата си. He's honest, straightforward and he follows the regulated principles. Честни са, прямо се следват регулиращите принципи. That and he has knowledge. Също така притежават знания. And realized knowledge. Осъзнато знание. He realized I'm not his body. Преживял, той знае, че не е това тяло. Which is a high realization. Това е една висша реализация. Which is described in Bhagavad Gita as Brahma, Buddha, Pashana, Atmana, Shushina, Kangsati. They are on the spiritual platform, the beginning of the spiritual platform, because they are peaceful. Това е началото на духовната платформа, защото те са умиротворени. They are peaceful but because they are not hungering or lamenting for anything in this world. И това спокойствие проистича от това, че те не са нито не мразят нещо в света, нито покуплен за нещо. It was the duty of the king, the Rajasis, to guide their dependents as such that they make progress towards liberation. Дългът на святите царе било да каза
управляват и насочват своите поданици по пътя на освобождението. Подобраман is liberated. Подобраманици са освободени. So he can explain that not only based on theoretical knowledge, but also through practical realization, he can instruct the kings how to become liberated and how to guide their dependents. Те са знали това не просто теоретично, но са можели практически да демонстрират и така да образуват царете, как да насочат своите жители и поданици по пътя на освобождението. So, although everyone had to follow the order of the king was submissive to the Brahmins and followed the orders of the Brahmins. И въпреки, че всички са следвали царя, царя се следвал и е бил покорен на съветите на Брахманите. Because you are on a Brahman does not mean that you are on the highest platform of realization. Защото тези, които са на нивото на Брахман, това не означава, че са достигнали най-високата реализация. The Bhagavatam said, Vedanta tattvavishta vidas, tattvam jayam apvayam brahmeti, brahmatmeti, bhagavaniti sapyate. There are three levels of spiritual realization, Brahman, Paramatma and Bhagavan. Bhagavatam се казва, че има три нива на осъзнаване на абсолютната истина, Brahman, Paramatma и Bhagavan. Bhagavan is the source of Brahman and Paramatma. Bhagavan е източникът и на Paramatma и на Brahman. So that means that one who has Bhagavan realization has also Paramatma realization, has also Brahman realization. Така че този, който има осъзнаване за Бхагаван, също има същото и за Брахман и за Параматма. Brahman realization means I'm not this body, I'm spirit soul. Брахман осъзнаването означава, че си разбрал, че не си това тяло, душа. Paramatma realization means yes, I understand I'm a spirit soul. Параматма осъзнаването е, че аз разбирам, че съм душа. But I'm not a controller in this world. Но не управлявам в този свят. That is Paramatma, is a super soul, Krishna's all-pervading aspect of the super soul, is the controller. Който управлява е Параматма, свърхдушата. And Paramatma is an expansion of Krishna. А Параматма е разширение на Кришна. So one was Bhagavan realization, Krishna realization, realizes Paramatma and Bhagavan. Така че този, който осъзнал Кришна, разбира също и Параматма и Бхагаван. Therefore, a devotee of Krishna who has realizations is on a higher platform as a Brahman. Така че един предан, който има висши реализации за Кришна, е на по-високо ниво от един Брахман. That does not mean tomorrow I take initiation, I'm higher than a Brahman. Това не означава, че когато получа посвещение, аз ставам по-виш от Брахман. No, you are a good candidate to develop these qualities and then transcend them. Develop higher qualities. Не, това не дава възможност да станем кандидати за това, да развием такива качества и да развием още по-виши трансцендентални качества. The devotees, the qualities of a devotee which are even higher than a Brahman, they are explained in Bhagavad Gita. Качествата на предания, които са дали по-више от тези на Брахмана, са дали на Бхагавад Гита. In the 12th chapter, from verse 14 till 20, in the 13th chapter, also from 8 to 12, and in the 14th chapter, 25 till 26, is that there Krishna? He explains all these qualities of the devotees who have transcended the mode of goodness. В 12, 13, 14 глава Кришна дава списък с качества на тези, които са надминали дори гуната на доброто. So, and Krishna says, one who has developed these qualities, Кришна казва, че човек, който развие тези качества, is very dear to me. Но е много скъп. Krishna says, in 12th chapter, Advesta Sarvabhutana, Maitre Kaunai Vasya, this Advesta Sarvabhutana, devotee is non-envious of all other entities. No envy. Advesta Sarvabhutana,
Предание не завижда на никой, не мрази. Is, yes, no sense of proprietorship. It never thinks this is mine. Няма чувство, собственническо чувство. That is very merciful. That he wants others to give Krishna consciousness. Желаю да даде Кришна съзнание на другите. Completely happiness and distress. Completely equaling happiness and distress. Удовлетворение в щастие и нещастие. That sees pebbles and gold as the same. Гледа на камъка и златото по един същ начин. Sees enemies of friends as the same. Като по същия начин гледа на приятели и врагове. These are high qualities. Това са висши качества. Да, that are much more qualities described in Bhagavad Gita. И там е описано още много повече. So the Vaishnavas are higher than the Brahmins. Вайшнавите са повече от Брахмани. Because they are realizing Bhagavan, that Krishna is the source of everything. Защото те осъзнават Бхагаван, че Кришна е източник на всичко. They see that whatever happens in this world, Krishna is doing to the material energy. Те виждат каквото и да се случва в този свят, става благодарение на материалната енергия, управлявана от Кришна. Vidyavinaya Sampanna Brahmana Kavhastinis, they see in everyone's heart the spirit soul does not see the temporary bodies. Те виждат във всички души, душата не е във всички същества, душата не е тяхното материално тяло. That, so because these bodies are products of karma, they are temporary. Защото телата са продукт на време на карма. So they had higher realizations than the Brahmins. Така че те имат повече реализации от Брахманите. So the king was instructing his dependents to bring them to the platform of liberation. Царят наставлява своите поданици, за да може да ги издигне до нивото на освобождение. But there was no need to instruct those who are already liberated, the Brahmins. Няма нужда да води и наставлява тези, които вече са освободени. Of those who have even transcended liberation, the devotees. Брахманите, нито пък тези, които вече дори са надхвърлили и освобождението, това са Кришнаните. That's also explained in Bhagavad Gita. Krishna says, yes, one who is self-realized, who is Atmaram, who is self-satisfied, he has no duties in this world. Кришна казва, Бхагавад-гита, тези, които са атмарама, си удовлетворени, те нямат задължения в този свят. Because following prescribed duties in this world are meant for purification. Защото следването на предписаните задължения в този свят са предназначени да наставлява цар. It's explained in this verse. Finally, we are all Asyuta Gotra. Както беше обяснено, в крайна сметка всички сме в Чута Готра. Asyuta means infallible. А чудо означава безпогрешен. Krishna says in Bhagavad Gita, I'm above the fallible and the infallible. I'm the controller of both. Кришна казва в Гита, аз съм над и грешна малка частица. Therefore we are all Asyuta Gotra. We are all family of the Supreme Lord. Затова сме част от семейството на Върховен. But we have forgotten our relationship. Но сме забрали връзката си. We realize that Asyuta Gotra, as if we develop our relationship again with Krishna. Ще осъзнаем нашата, че принадлежим към тази Чута Готра, когато възстановим връзката си. Да, да. So, that's then the last verse we heard here is that even demigods, they came to the sacrifice organized by Maharaj Prita. И както научихме, дори полубоговете са идвали на жертвоприношението, организирано от Maharaj Prita. Because the demigods, who believes in demigod? Но за полубоговете, кой вярва в тях? I believe what I see. Аз вярвам това, което виждам. Good? Добре. You think right? Така ли? Мисля, че е право. I hope someone thinks here. You never think? Никога не мислите. If you think you have a mind. Ако мислим, значи имаме ум. Can you see your mind? Може ли да видите ума си? That means you have no mind. Значи нямате ум. Because you cannot see. Не може да го видите.
Without perception, what can we see? Без перцепции какво можем да възприемем? Like I said, we can see between violet and red. What's between? Както бях споменал, ние може да виждаме само определени рамки цветове. But it's infrared and ultraviolet, we cannot see. Това, което е инфрачервено или ултравиолетно, никой не може да го видим. That here, there is subsonic and supersonic, we cannot hear. Нито пък може да чуем нещо, което е в ниска или в прекалено висока частота. The dogs can see, can hear. Кучетата могат да чуят. Better ears than we. Могат да чуят нещо, което отразва, това е по-добре от нас. Some party. The brother of Shaltaya, a vulture, he had very sharp eyes, could see very, very far. Sampati или братът на Джатая има много остро зрение, може да види много далеч. We can see much. Не, не може да види. So what can we see? Well, what's within the range of our body? What the body allows us to see? Аз виждаме това, което тялото ни позволява. What the senses allows us to see? Otherwise, което сетивата ни. Yes. But does that exist? Does that mean beyond that there doesn't nothing exist? Означава ли, че отвъд нашето възприятие нищо не съществува? No, the Bhagavatam explains there are other dimensions. Не, Бхагаватам обяснява, че има други измерения. And our senses cannot perceive them, but that does not mean that they are not there. Нашите сетива не могат да ги възприемат, това не означава, че те не съществуват. Study of quantum mechanics today also comes to that conclusion. There is another dimension. Дори квантовата механика има такива заключения, че има други измерения. And many other material dimensions. Много други всъщност материални измерения. We cannot see. Които не може да възприемем. Does it mean it does not exist? Това означава, че не съществуват. And Srila Prabhupada was in London at Sow Street. Когато Srila Prabhupada бил в Лондон, and there the kirtan. Там те седнали кирtan. And the kirtan became so ecstatic. Кирtan стана много екстатичен. Everyone was dancing, tears came out of the eyes. Всички се танцували, плачели. And the voice after was said, Srila Prabhupada, it was so ecstatic this kirtan. И предали кали Шрила Прабхупада, толкова беше екстатичен кирtan. And Srila Prabhupada said, didn't you see? Той ми казва, не видяхте ли? Нарада Муни was there and Брахма. Нарада Муни и Брахма бяха тук. And Srila Prabhupada ordered the pujari, you make small Vyasa sons, one for Brahma and one for Nārada Muni. And you put it on the right and left side of the altar. И Прабхупада казва на пуджари да приготви две места за сядане от ляво и от дясно на алтара за Брахма и Нарада. And the small Vyasasams are still there. Тези малки места за сядане са още там. You can go to Mayapur TV and go and get darshan of the deities in London Sow Street and you will see this small Vyasasams still there. В Mayapur TV може да отидете, видите даршан в храма в Сохо и да видите там, че са още тези места. But the materialist today thinks, I believe what I see. Но днешният материалист си мисли, аз вярвам само в това, което виждам. But there are subtle laws in material nature. Материалната природа има фини закони. There are the gross laws, the laws of gravity, right? Има груби, като закон за гравитация. Today they are shooting another batch of astronauts to the International Space Station. Днес ще изледят група астронавти. Космическа станция. And they become weightless, they can swim in space. Когато излязат за орбитата, влизат без тегло, се могат да плуват в космос. The law of gravity does not affect them. И там няма гравитация. That means the law of gravity is relative. Relative. Това означава, че законът е относителен. It's not applicable everywhere. Не е приложим навсякъде. But there are subtle laws of material nature. Но има фини закони. And that's the law of karma. На природата и това е един от тях, законът за карма.
Whatever we do with the idea that I have the body, that I'm the body and this belongs to me and that's for my enjoyment, you get under the law of karma. В момента, в който ние мислим себе си за тялото и това, което правим, искаме да го използваме за тялото единствено, тогава станете властни на кармата. We can say, I don't believe it. Може да кажа, аз не вярвам в това. But the law is there, you may not believe it, but you are under the influence of it. Може да не вярвам, обаче все пак съм под властта на закона. How else can you explain that you are suffering? And you don't want it. Как иначе ще обясним, че страдаме без да искаме? Because you are destined to suffer by your karma. Защото това ни е съдбата да страдаме според кармата си. And that's the only explanation. Единственото обяснение. Why so-called good people are suffering in this world? Защо така наречените добри хора страдат в този свят? It's because of these subtle laws. Заради тези фини закони. The so-called good people were not good people in their past life. Добри хора не са били толкова добри в миналия живот. And they get their reaction now. И сега си получават последствия. So there are subtle laws. Така че има фини закони. And we cannot see them. И не може да ги видим. But we experience the effect. Но може да изпитаме ефекта. But for the devotees have even more subtle knowledge of even more subtle laws, more subtle than the subtle laws of this material nature. Предените имат познание за още по-фини закони, по-фини от фините в този свят. And these are the spiritual laws. Това са духовните закони. And that's what Krishna comes to explain in this Bhagavad Gita. И това Кришна обяснява в Бхагавад Гита. He said, you act without this idea that you are the body, but you act with the idea, with the correct understanding that you are an eternal spirit soul. Тоест, да действаш с разбирането, че не си тялото, а вечна душа. Krishna comes to explain us how to act as a spirit soul. Кришна ни учи как да действаме като душа. And be under the spiritual laws. И да бъдем под властни на духовните закони. If you come under the influence of the spiritual laws, you become free from the false concept that you have this body, and you understand that you are eternal. И когато сме под влиянието на духовните закони, осъзнаваме, че не сме това временно тяло, а че сме вечна душа. You are a part of Achyuta Gotra. You are a part of Krishna. Че сме частица от Achyuta Gotra, от Кришна. And acting spiritually, Krishna says, Chaknarta Kamano Yadradokriyam Karma Bono. Do everything for my pleasure, because I'm the proprietor of everything. And then you will become free from karma. Кришна казва, прави всичко за мое удоволствие, защото аз съм собственикът на всичко и тогава ще се освободиш от карма. And we get back our spiritual existence. И така ще възвърнем нашето духовно съществуване. Full of eternal knowledge and bliss. Което е пълно с блаженство и знание. Always joyful. Винаги пълно с радост. Always ecstasy. И екстаз. Nothing to compare with the flickering happiness of this world. Не сравнимо с временното щастие в този свят. Sense gratification is always very short. Светилото удоволствие винаги е много кратко. But attainment of pure Krishna consciousness is very bad. It means eternal bliss. Но щастието на Кришна съзнание е вечно. So that's what I could say on these two points. Това мога да кажа на изкъстия. Арет он ли мога? Я? Арет он ли мога? О, я. Аз спам. So the next one is for tomorrow. Я. For both of you. Anyway. Good. Any question? Някакви въпроси? Какво може да каже Махарадж за усещането? Къде идват те? На ума ли са или може би or what can you explain about the feelings, where they come from? Are they part of the mind or coming from somewhere else? Emotions. That
The emotions are a natural expression of the spirit soul. Емоциите са естествен израз на душата. But you have feelings in the mind are not directly spiritual emotions. Но чувствата в ума не са духовни емоции. You have feelings like lust, anger, greed, illusion, envy. Примерно чувствата, чувството на завист, чувствата на похот, на гняв, които са в ума, те не са духовни. These are feelings produced by material nature. Това са чувства, създадени от материалната природа. Are not our real emotions. Те всъщност не са истински емоции. Real emotions are the emotions of the spirit soul. Истинските емоции са на душата. And they will develop when we develop our relationship with Krishna. И те се проявяват, когато развием връзката си с Кришна. You can read Krishna book. Може да четеш Кришна. And you will see the emotions of the gopis. И там ще научиш за емоциите, които гопите са. These are genuine spiritual emotions. Това са истински духовни емоции. Emotions without, not produced by sense of I and mine. Емоции, които не са творение на егото аз и мое. It's not an emotion from he loves me, he doesn't love me, he loves me not. No. No, relationship with Krishna means eternal, always blissful emotions. Не, връзката с Кришна означава вечно блажени емоции. Even emotions of feelings of separation. Дори емоциите, свързани с чувството на раздяла, are expressions of intense love. Са израз на много силна любов. Spiritual emotions are expressions of pure love. Така че духовните емоции са израз на чиста любов. Mother Yasoda loves Krishna. Майка Йошода обича Кришна. That's the real motherly spiritual emotion. А изначалната майчинска духовна любов. In this material world, motherly love is quite an elevated form of emotion. В този свят майчинската любов е доста възвишена, доста възвишена любов. But it's not pure. Но не е напълно чиста. It's for my child. Защото е насочено към... It's I'm mine involved. Към моето дете. В случая има съществува идеята за аз и мое. Although it's more elevated than many other material sentiments. Макар че по-възвишено от други материални чувства. Because the mother gives to the child. Защото майката дава на детето. Then it doesn't say to the child, now you have to pay. Без нищо да иска, не му казва, сега трябва да платиш. No, it's a kind of love. Не, това е любов. But it's a lower kind of love, because it's for my son only. Защото е само за моето дете. Love for, transcendental love means love for Krishna and love for everyone, because everyone is a part and parcel of Krishna. Трансценденталната любов е за Кришна и за всичко, и за всички, защото те са свързани с Кришна. To develop that love, we must first learn to love Krishna. And if we love Krishna, we automatically will love everyone else. За да стигнем до там, първо трябва да се научим как да обичаме Кришна, и ако това стане, ще обичаме всички останали автоматично. Even those who were before our greatest enemies. Дори те, които преди са ни били най-големи врагове. Because you don't see this, the sin. Защото ти вече не виждаш греха. Yeah, it's due, you don't see the material contamination. Не виждаш материалното съдържание. А виждаш истинската духовна личност. And then you can start dealing with others as real pure persons and not see their contamination. Ти може да се отнасяш с другите като към истински личности, духовни личности. But that's the highest platform of love. Това е най-висшата платформа на любов. Let's begin on another platform. Нека започнем с друга платформа. By following the process of devotional service. Тази от наследването на процеса. And we will become purified. Преданото служение, така ще се пречистим.
So your emotions you can use in the service of Krishna. И така ще може да използваме емоциите в служение на Кришна. Deity worship, a lot of emotions involved. Примерно в обожанието на Мурти има много емоции. So, we can control our emotions by using our emotions in the service of Krishna. Че може да овладеем емоциите си, като ги използваме в служение на Кришна. Then they become spiritualized. Така те се одухотворяват. Anything to add? Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai.